какво е мнението ви за чистотата на въздуха у нас? За съжаление не е добра, особено в голям град като Русе. Това е един много дълъг проблем, който вече от 7-8 години наистина стои с особена острота в нашето съвремие. И трябва да се предприемат най-различни мерки, и обществени, и на ниво промяна на законодателството, според мен, за да могат да се оправят проблемите. Мръсни производства настаниха край Русе и сега се получава една комбинация от старите наши мръсни заводи и новите, които ни тровят в някаква степен, но мисля, че в повечето български градове положението е същото. В България има определени територии, част от страната, които са с много влошени показатели поради натоварване от химическа и въобще промишлеността. Особено говоря за Южна България, там в района на ТЕЦ-овете, разбира се, в големи промишлени зони, включително и в Русе. Източната промишлена зона е един от такива емитери на недобри стойности, които могат да доведат до редица проблеми с дихателните пътища на хората, лигавици и вследствие заболяване. Общо взето е по-добре, отколкото беше преди години. Така че сега е на Дунава си е чист въздуха. Въздуха е много мръсен и това основно са замърсявания от фините прахови частици. И затова като реакция от европейските институции са и заведените дела, санкции и така нататък. Ние имаме много, може би над 15 такива постановления за санкции и всъщност не стига, че дишаме мръсен въздух, ами и плащаме за това. Възпиращи ли са санкциите срещу замърсителите и необходими ли са по-сурови наказания? Ами очевидно са необходими по-сурови наказания. Санкциите, според мен, са просто смешни. Санкцията е хубаво нещо. Въпросът е тя да води до някакъв резултат. Първо, да може да се събира. Ако има наложена някаква глоба, тя да може да се събере и тези всъщност събрани пари да влязат в технологии или мерки, с които да се подобрява качеството на атмосферния въздух. Според мен, така както виждам, че продължават замърсителите да замърсяват, мисля, че тези санкции не са достатъчни и би трябвало да бъдат малко по-сурови. Значи трябва да има регламент, трябва да има разясняване на този регламент и тогава санкции. Иначе така санкциите ги има някъде написани, но не се спазват. Много хора и не знаят точно какви са. Нали, традиционното хвърляне на хартийката по улицата, не в кошчето или от леката кола през прозореца, фаса, хоп и навънка. Ако предварително се разясняват тия неща, трябва в училище, така, и после има санкции и се знае, нарушил си, плащаш си. Цялата система трябва да се построи А, Б, С от иглата до конеца и тогава ще има резултат. Събираме ли разделно отпадъци? За щастие да. Особено последните години моите наблюдения са такива, че доста хора го правят. Аз лично да, винаги се старая. Мисля, че това е добре и мисля, че и младите хора трябва да бъдат възпитавани по този начин. С моя син го обсъждахме това, отивайки към училище и видяхме един камион, който събира отпадъците точно от контейнерите за разделно събиране. И направи впечатление, че различните типове контейнери за различните типове отпадъци влизат в един и същи камион. Има по улиците, поне в централната част на града, контейнери и там червени, сини, зелени, шарени. Общо взето хвърлят хората в тях, но като погледна в другия контейнер за общия боклук, има също толкова пластмаса, хартия, макар че до тях има и шарените контейнери. Още нямаме навика. Всеки хвърля кой как му дойде. Ако си имаше изкупвателни пунктове, всеки да отиде да си издаде буклука, да му се плати, защото един път го плащаш на касата, един път го плащаш като опаковка, втори път го плащаш като чантичка и трети път го плащаш. До кога само ние да плащаме? Намалява ли рибата в река Дунав и ако да, какви са причините? Причини много. Не е само това. Тук всеки ходи, рови, прави, слага нещо, прави нови брегове, променя се
фауната и всичко. Предполагам, че и Дунава като европейска река поема доста замърсяване. И примерно Морунане много трудно вече да се види в Дунава. Що нагоре има, що надолу има, тук няма. Къде отиде? И всеки лови, никакъв контрол. Определени видове риба наистина намаляват, доказано. Това са есетровите риби, да речем. Други риби има, които са по-непретенциозни. Те успяват да си запазят. Повечето хора считат, обикновените, че рибарите едва ли не са виновни за това и особено браконьери и т.н. Комплексни са причините. Със сигурност промяната на профила на реката, хидроложки режим, свързан с изграждането на редица инфраструктурни обекти. Разбира се, редица други дейности, като драгажните, които също могат, особено тези, които са незаконни, т.е. не са минали съответните процедури и са в територии, които пазят места за размножаване на рибата най-вече. В каква Европа по отношение на околната среда искате да живеете? Аз съм много радикална в това отношение, тъй като съм дете расло по време на Чернобилската катастрофа и след това. Нося си последствията за това и трябва да се направи всичко възможно, за да бъде мястото, където живеем. Нашата страна, нашата Европа е много по-чиста. Както е в Испания, в Англия, такъв смисъл Европа, която да има добри регулации, но и гражданите да са отзивчиви и отговорни. Искам да живея в една цивилизационна Европа, в която обаче на първо място е природният човек.